Здравейте, скъпи мазохистчета! Вашия френдли нейбърхуд Катмен е отново тук. Днес съм решил да ви дам решението за всички сини мафиоти, които се гаврят с вас, грабят ви, прибиват ви и правят каквото си искат с вас. Има едно много лесно решение, което съм проверил и е законно. Напълно законно решение как да спрете всички тези гаври, побои и грабежи от страна на синята мафия. Така, за целта са ви нужни 3 съставки. Първото е тололол. Ако питате Чичо Google, той ще ви каже, че тололол е една от 3 съставки, която е необходима за тротил. Истински тротил, не го бъркайте, моля ви, с динамит, съвсем различно е. И така, това е законен. Втората съставка, която ви е необходима, е азотна киселина. Третата съставка, която ви е необходима, е сярна киселина. Как се прави това? Представете ли си, ако позволим на тези сини свини, т.е. на синята мафия, да се размножават и на всичкото нагоре и да лъжат младите деца да искат да членуват в синята мафия? Не можем да го направим. Затова съм намерил напълно законен начин. Предлагам ви да го приложите преди да са се усетили да го направят незаконно. Трябва ви четвърт тололол, четвърт няма дигам пак тубите, четвърт азотна киселина и половинка сярна киселина. Както казах, ако питате Чичо Google за тололол какво е, ще ви каже, че това е една от 3 съставки нужни за тротил. Ако ви пита за азотна киселина е същото, както и за сярна. С тези съставки, ако искате, може да направите и това, но вече ще стане незаконно. Така как се прави? Първо, ако ги смесите в нормална температура, ще получите изключително агресивна реакция, която мога да демонстрирам, не ми е проблем. Но, взимате едно, да кажем, 1-литрово шише. 25% тололол, 25% азотна киселина. Това нещо го обвивате с мокра хартия и го слагате в фризера. Трябва да е на минусова температура, поне минус 5. Принципно го дават минус 15, но и минус 5 върши работа. И още половин литър сярна киселина, която по същия начин с мокра хартия в фризера поне 8 часа, даже може би повече. В противен случай наистина се получава агресивна реакция. Не се самоубивайте. Моля ме. Свършете каквато трябва работа. Така, когато смесите тези неща, ако ги държите в нормално течно положение, което ще получите първоначално, се здобивате с много добър карцероген, който също така ще го кажа по този начин, скопява всички, които са изложени на действията и изпаренията му. Напълно е законно да го имате, напълно е законно да го носите, напълно е законно, когато спрете пред някоя от свърталищата на синята мафия, без да искате да си изсипите шишето. Аз лично ви препоръчвам да го изсипите на входа, където минават сините свини, т.е. сините мафиоти. И когато го направите там, когато полепне по обувките им, сините мафиоти се отиват вкъщи и подлагат на това влияние и роднините си, и децата си, и всичките си, и повече. Няма да се размножават и ще умрат в близките 5 години. В случай, че ви се струва бавно, вече ви казах, това са 3 съставки, които се използват за тротил. Аз лично
бях твърдо убеден, че искам с това просто да отида в едно от свърталищата им и да се здравя. Но здравяването на едно от свърталищата няма да направи нищо. Просто нищо. Ако повече от вас го направят, тогава вече ще има ефект. Точно за това не го направих, защото ако бях направил първо това, нямаше да мога да ви предам тази информация. Също така. Гледате ли ме? Здрасти. Също така, аз лично вече съм се погрижил и съм залял входовете на свърталището, което се намира в Нови пазар, свърталището, което се намира в Провадия и двете начални свърталища на Варна, тия, които са в Кайсиева градина и Възраждане. Мисля, че трето районно се водят там. И това е. Ако смятате, че моят начин е бавен, тези три съставки, след като ги смесите, както ви казах, след замразяването, вече когато са смесени, сместа става много по-стабилна. Ако нямате капсул детонатор, трудно се намира така или иначе, просто взимате една по-голяма ператка, в една голяма пластмасова купа, слагате я в средата, загрявате тази смес до 60 градуса и съвсем леко трябва да повдигате температурата до 80, докато бъркате. Ще се получи една тъмно-жълто кафеникаква смес. Не я изсипвате в купата при прератката, след няколко часа това ще се втвърди и ще получите чист трутил. Точно това ще направя и аз в някоя от свърталищата им, но след като видя, че информацията, която съм ви подал, има ефект. Всичко бъдете щастливи! Скъпи мазохистчета, вашия френдли нейбърхуд Катмен беше тук.